И така, здравейте хора, аз съм Сад The Gamer, днес снимам с Бобонски в Gameplay България. Здравейте. И днеска ще играем PvP. И да пием да скачаме, то долу има някакви малко. То няма никой, бе. Нищо, аз пих. Има някакви долу гледам, бе. Как да няма? Има ли долу в дупката? О, да. О, ето го хакам. Хикс, да Warrior хак. Пия. О, честито, бе. Бати. Да не може да го пипне човек, това е. Той си в лайна. Като е така го напиш. Да, той си в лайна, брат. И да видиш какъв хак е това. Бах ти курва. И долу има ли, бе? Да, бе, то Дани, тебе. Не мене, бе. Фака на... О, Факинг крайти. Къде е това, бе? убий го. Изпари се. Кажете хай на YouTube. Така. Нека да кажат хай. Какво правите? Мале, умирам. Добре. Опътвай. Какъв е то хак, бе? Гледай го. Не, и ми лаги на пустия. Нета ми е игра с 15 FPS. А 150. Да, ти все пак такош. Снимам, но лагва ми. И днеска нета ми е... Аз бегам, няма ми скача то просто хакер да му... Гледай го тапака, обаче как веднага бега. Аз съм тука. RPP. Факинг крайте на пус. И така, Добре. хора, ще бягай толкова да правим. Гледайте какви хакери има. Да е пълно. То про 3-4 сета. Ще го... Ого, гладиатор меч, то го изхвърли, бе. Така. То целият отбор е хак. Каш после... Или не знам кога. Каза ли хай в чата ти? Или не, ти го напиши. Написах го. Напиши хай, бе. То сте обаче късно. Така, хай, каза то, някакъв драма. Напиши да дадат на RPP. Да, за клиап. Клиап. Оф, мале, как ми лагне. Ти на мене ли, бе, мършно. Как ме бутна в лава. Той е миндил. Няма ме буташ. Ще те ба. Това не мога да скоча. Айде пари дупката, бе. Якъв момеч. Добре, моя има кнопка. Ти инвис ли може? Ето фак, бе. Фак да те е педала. Аре, остави ме, бе. Мърша. Гледай го. Сак. Къде го прати? Долу, курво. Не говори така за майка си. Какъв си гаден. Подъл педерас. Лега лапнаха! Аре, се кача. Пак играйте на пуса. Аз лесно ще се кача. Ще се качи само. Преструпани. Ти сам си фейлна. Да.
Сега се кача, дами и господа. Поне ще се промде. Да, педера стъп. Аре бе. Ах. Колко си тъп. Знаеш как се кача? Е така, хора. Се кача. Е сега. Фуйвам. те бу педал. Опа, иде горе. А сега ти се качи. Путко. Сега ще минеш през газа ми, аре. Зад има някакъв веко. Веко. Пипи, да се видиш в минута. Ето, ако Веко 9А така, ето пич го обичам канти. Кажа му да скача и той веднага скача за ПВП. Обичам му този пич. И аз. Добър ли е? Веко ли? Да, направо хак. Еми, Веко, ако гледаш този клип, си бах ти бота. Ето, гледай го. Аз съм бот ли, бе? Гледай го, той бие тебе и бие в същото време и мене. Гледай. Това е да се нарича хак. Това трябва, ще го Той правя. за какво е скочил? Аз не знаех, че е хак. За какво е скочил, иначе? А това ще го пратя на денката. Бати путката, значи, бат. И аре малко. Това аз не знам кой бия са. Боболски без каска си, бе. Аз умирам. То гледай толкова ме прави. Аре, чао, бе. Умирам. Умря ли? Не. Излапах и другия лек. Да те почна да те удрям. Ела, да почна. Не, чакай. Умен си. Умна педалка си. Ще го педала. Двамата ме налагат. Ида. Аз оттам се измъквам, те ми викат, че бягам с команда. На тому нема каската. На кой? На векото. Ще го педала са. Аз служи си новата. Не, умирам. Край. Рип. Ще снимам на CS. Ще ебал хаковете. Аре, Веко. Веко беше без гащи, менка си сета целия. Аре, стига, бе. Kit user. Бързо идвай. С нещо идвай. Те ме налагат. Как става това? Умирам. Ти ли, бе? За какво скача въобще, бе? Да им подариш айтеми. Еми, да ме бахтат. Да ме бахтат. Аре, бе. Да. Поне ще бъдат баннати и те си получат наказаното. Той ти ще бъдеш баннат. Що пък аз? Защото си хакер. Да, хак съм. Гледа то какъв... Да, пак без каска. Аре, убивайте ме, деба ми хакерите. А не, обаче нема ви дам полшумка. Айде! И лек нема ти дам. Цак ще папам, докато не стане време за ядене. Ще папам, докато не стане време за ядене. И така, хора, ще спирам клипа. Това беше от мен и от Бобонски. Чао. Убих един, обаче гледате, че Ще бъде хакери. хакерите не могат да ги Да умрат в кофите. И
До скоро, абонирайте се, харесайте клипа и до скоро с нови Чао. клипита, нови развивания и до скоро.